Това е коментарното предаване Точка на кипене. Аз съм Светослава Рудов. Днес ще говорим по една тема, която вълнува много от нашите зрители. Каква е крупната индустрия в България в момента? И как се справя в поредната, този път, корона криза? Какво още искат едрите предприемачи, които създават брутен вътрешен продукт от управляващите? Какви биха били полезните политики? Гост е един от най-големите производители в металообработването, Красимир Дачев. Здравейте! Здравейте! Започваме след секунди. Господин Дачев, най-напред да ви попитам. Знам, че внезапно се разболяхте от коронавирус. Да. Струва ми се, преди Нова година беше. Точно така. Бихте ли ни казали как се случи, защото вие сте много здравословно така живееш човек, спортен човек. Никога човек. Не сте много хубав човек. Не да. Сте, нямате никакви така склонност към болести. Нещо повече. Как се случи? Аз никой не съм се пазил от коронавирус. Исках да го прекарам. Даже ми беше така много досадно, че още не ме е хванало. Това е във вашия така ексцентричен стил на живот. Не, просто аз цял живот, даже като се пенсионирах, не можаха да намерят картон в здравната каса. Се оказа, че аз съм имал 47-8 години трудов стаж там преди 5 години, като се пенсионирах. И не можаха да намерят картон. Аз един ден болничен лист не съм взимал през живота си. Да. Аз нямам личен лекар и нямам такова отношение да самонаблюдавам. Нещо като ми е лошо, ми е, ама ще ми мине. Нали? И така беше. И се влачи като куче. Ослабнах 7-8 кила. Какво имахте? Всичките симптоми без вкуса ми остана. Даже се хиперболизира. Много силно усещах всякакви вкусове. Много силно. 20 пъти, примерно. Повече, отколкото нормално. Обонянието? Обонянието страшно. Силно? Много силно. Просто умножено точно обратно на всички хора, нормално. При вас всичко е така екстремно. Не знам защо, да, защото една вечер там викам, бе, не ми е добре нещо и не приятели. Пине едно узо и аз тръгнах да се сипвам. Има така ме ударя, така миризма. Просто се едно, че ми изливат нафта в носа. Толкова силно. На узо. Викам, айде сложа повече вода, като го опитах. Много малко, 10 грама съм сложил с толкова вода. Се едно, че е 100 градуса. И го изплюх. И така. И колко време? А иначе кашлица, такива неща? Малко. Почти не кашлях. Температура? Температура имах дълго време. Тя ма... И не ми се ядеш. Бях като парцал. И ни приятели, да се живи и здрави. И като бия, отиди и се прегледай. И аз направи скенер. И аз направи скенера, ама... Пратих зет ми да вземат резултатите. Даже не съм се интересувал кой има на него. Тя ви каме го изпрати. Юлиан е един приятел, съжена си. И аз му го изпращам и той след 15 минути вика. Абе аз след малко ще дойде да взема. Да ме вземеш, ще те караме болницата. Ами каква болница ме караш? Аз никъде не... Обадих ми се всичко, стая е готова, чаката. Във военна болница. Да. Се оказа, че аз имам над 50 и колко процента остъкляване на белите дробове, фиброза, не знам какво си, всички такива тежки симптоми. Тоест, това, което си пожелахте, се сбъдна. Аз обаче не бях предвидил сайд ефекта, страничните ефекти от коронавирус. Мисля, че коронавирус е това. Оказа се, че сте с коронавирус. Оказа се, че навсякъде в белите дробове. Всичко, не само той. Коронавирусът беше минал. Беше станала бронхопневмонията. Аха. Бронхопневмонията и така, че отидох, държаха ме една седмица. Аз вече бях на привършване на процеса. Да. Но тя няма да се... Днеска съм след нашето предаване, ще отида да се направя пак скенер, да видя има ли някакво подобрение след 21 месец. И какво ще стане? Така. Да. Иначе се чувствате добре. Да. Възстановихте си килограмите. Още не съм. Още не съм. А вие сте с тен. Да. Да не би след това някъде да сте отишли? Ходих малко по предписание на лекарите, малко на море. На море? Да, в южните страни? Да. На някои острови? Да. И така. За да как успяхте сега и да отидете в този локдаун с няма самолети, няма пътувания? Не, има. Имаш и няколко открити дестинации и използвах. Да. Е, хубаво си починахте на южните морета. Да. Полежах си, почетох си и така.
Да, сега да говорим за индустрията. Как се отразява корона кризата на индустрията към настоящия момент? На всички, не само на индустрия, се отразява лошо. На всички. Вие имате няколко предприятия в група технология на металите, няколко завода. Да. Колко са сега те? Дъщеря ми ги управлява от 5 години, така че по-добре да не ме питате мене за група технология на металите нищо. Все пак, знаете какво се случва. Знам се. Какво се случва? Просто нямам пазар. Пазарите изчезнах. Намали са транспорта, намали са корабните рейсове, там се намаляват нуждата от ремонти, ние правим корабни бутала, разни други такива неща, свързани с транспорта. В Свилоза спря туризма, никаква консумация, най-низките цени от 26 години, 7 насам. Най-низките цени на вашата продукция, да, които са хартиени. На целулозата и хартията, да. Да. Просто всичко се срина. Както се биеха хората за туалетна хартия, изведнъж има презапасяване, складовите на света са припълнени с целулоза, даже фабрики за тишо, за медицински хартии спират. Няма потребление, защото няма туризъм. Той туризма прави потреблението, движението. Да. Като няма движение, всичко се срива. Така че няма... Напълно ли се срива? Да кажем, колко процента остана от вашия бизнес, който е производство? 30%. 30% остана. Да. Може да говорим за кои бизнеси им се отрази добре. Това на търговията по интернет, на фармациите, на болниците, на IT-технологиите. Да. И за те, които продават интернет, защото се увеличи работа. Така че те са на пръст съборят тези клонове от икономиката, от производството, които са плюс. Всичко друго е надолу. Всичко друго. Как издържа един предприемач като вас, който има страшно много заводи, много хора работят при вас? Еми с сметки. Стотици хора сметки, работят. Освободихте ли хора? Сметки за... Не. Един човек не съм освободил. Не сте освободили. Не. Стискам зъби още, че и до кога. Чакайте сега. Стискате зъби. Бойко Борисов обяви, че ви е дал 1 милиард и 300 хиляди до сега на бизнеса. Значи такива пари бизнеса не е виждал, както България съществува. Такова раздаване на пари. Тоест, стигнаха тези пари до бизнеса. Значи, колко до кого най-вече са стигнали е втори въпрос, но политическо решение и даването е факт. Очевидно, че много компании, защото има условия за даването на бизнеса, да, за даване на парите. Когато ти си бил нелегален, когато не може да докажеш, че си работил миналата година, какви обороти имаш и искаш такива пари, ама ти показваш на практика, ти си платил там 5 лева данъци, защото имаш за 2 лева производство, а не за 20 лева производство, и искаш 50 лева, няма как да стане. Нали? Това е... То е правилно. Абсолютно правилно е, защото то е един стрес-тест за всички. Той е стрес-тест за болниците, където се видяха, че 90% от болниците не са болници, нали? А само са черни дупки, с които изписват от здравната каса, се точат мангизи. Нямат и лекари. Нямат лекари, но се казват болници. Нали? Да, да. Нали? Казва се болница и като цум големи. За щастие има поняколко 4-5 такива самоотвержени лекари, които са отдадени на професията си, но това не прави болница. Нали? Така че този стрес-тест отвори очите на всички нас да видим коя болница е болница, защото видяхте, що нямаше проблеми в Пирогов или в военна болница, или в Тошиба, или в някъде, или в Ачибадем, или Сити клиник, или не знам къде си. Защото са болници. Насякъде викат, аман за аман, това нямаме, това не можем. Останал само един рехабилитатор и двама икономисти и портиерката. Просто лъсна кое е болница, кое не. Да. Нали? Това се говори, знае се, но сега се илюстрирали за това. Сега съм отвежено, ходят доброволци, депутати, правят имитации, че ходят да помагат, че не знам какво са такива тъпи популистски упражнения. Добре. А в индустрията как е? В индустрията е също. Просто какъв процент по ваша така преценка е в сивия сектор в момента?
всъщност до кризата? Имаше изследвания на една от работодателските организации, сега не го помня, но пак е спекулация това. Много се спекулира с това. Както и с дълговете, официалните, неофициалните, вътрешен дълг, външен дълг. Много е деликатно и използването на точни цифри. Затова ще избягвам да ползвам точни цифри, ставайки въпрос за колко процента е. Но много хора, които работят на трудови договори, които не са реални, сега, когато трябва да получат обезщетение, получават на 50 на 100 обезщетение, ми казват, ама ние работиме, е работил си, ама официално си бил на друго, нали, получава си мангизите кеш. Да. Така, че... А до вашите заводи стигнаха ли тези мерки 60 на 40, да, на 20? Да, да. Вие да, ползвахте от тях? Да, да, част от тях ползвахме, да. Полезни ли бяха те за задържането на работниците? Разбира се, че са полезни. Защото някой казвате, ми ние и 20 да дадем, а държавата 60. Е, хубаво, ма ти трябва да работиш. Ти 80, трябва, пак ни е трудно, защото не произвежда. Ти ако си истински предприемач, ти ще заделяш в момента, който работиш, ще заделяш за черни дни. Нали? Бели пари са заделят черни дни, а не да си ги заделяш за себе си, а за бизнеса да си гарантираш бизнеса. Има ли, наистина ли така се прави? Имаш един фонд, който е за черни дни? Разбира се, всеки нормален човек... Какво се отличава едно семейство от един бизнес? Нищо. Нищо. Когато планираш добре, когато планираш дългосрочно, когато си диверсифицираш риска както трябва, нещата са нормални. Няма проблем за това. Нали, може да няколко месеца, година, аз тази година имах и промишлени аварии, и пожари, да, и не знам какво се... Да, пожари в Свилоза. Кво ли не? Така че събрани са много, но нито имам намерение да уволнявам хора, въпреки че в момента работим на границата под над себестойност. Но аз няма да освободя хората, даже и на нула да е. Сега, има един такъв проблем, който аз говорих с дъщеря ви, Русана Дачева, която известна, нали, вече от години ръководи тези няколко предприятия, крупни за металообработване. Тя ми каза, че има проблем с хората, които заболяват. 20% да, от работниците заболяват. Излизат да, от строя. Да. Какво се прави? И какво се прави? Нищо. Страдаш. Мъчи се, компенсираш, което няма как да се компенсира. 20% като излезат, защото ние работим 24 часа. При нас процесът е непрекъсваем. И в лиярните, и в Свилоза. При нас няма събота, неделя. И когато излезат няколко човека, с това се нарушава целият ритъм. Определени дейности се оголват. Не може да ги замести, защото той трябва да има почивка на съответните хора. И заобщо става много сложно. Тогава как се изпълнявате малкото поръчки, които имате? Спазвате ли ги в срок? Спазваме ги. Мъчим се да ги спазим. Ние поначало в България е малко, винаги повече хора, колкото трябва да са. Да. Защото при нас производителността е много ниска. Хора колко искаш. Накрая, под чертата е малко това, което остава. Иначе работим почти като филиали на отделите социални грижи. Просто даваме заплати. Много голяма файда няма. Да. Няма големи маржове. При вас са добри заплатите. Относително за бранша и за региона няма по-добри. Сега, докато беше, ние сме водили с вас този разговор и преди за кадрите, подготвените технически кадри, от които индустрията има нужда. С зрителите, които се обаждат редовно в ефир, постоянно поставят този въпрос. Защо прогонихме ние българите в чужбина 2 милиона, те тук няма какво да работят? Отговаря ли наистината това? Аз няколко човека от IT сектора само са напускали при мене, защото аз имах електронно изчислителен център. И го затворих, защото аутсорсвахме тези програми. И за счетоводство, и другите. И само там няколко човека напуснаха и заминаха в чужбина, че при нас нямаме хора, които са те напускат. А защо българите предпочитат да отиват да метат и чистят в чужбина, а не се преквалифицират и не си останат в България да работят в такива... Не, той може някой да не се преквалифицират. Въпрос на, може би, по-голяма сигурност. Си мислят, че имат отивайки там. Да, въпрос на сигурност. Защото всеки гледа дългосрочно да решава въпросите. А пък голяма част от компаниите не знаят
Ще имат ли след два месеца поръчки, презастраховат се, освобождават хора или казват сега, стой тук, стендбай вкъщи, аз ще извикам, като имаш нужда. А пък човек трябва да се храни всеки ден, не може да се стендбай. Затова аз предпочитам от моите хора да работя дългосрочно, да знаят, да имат сигурност и така. Да. Все пак въпросът стои, защо българите предпочитат да отидат в чужбина, да метат и да чистят, а не се преквалифицират? Не знам. Ако знаех, щях да съм от друга страна на границата. Има ли нещо, което управляващите, все едно, кои са те, трябва да направят, за да поощрят производството в България? Трябваше да се направят много такива нелицеприятни действия, свързани с изсветляване, с фирмите, които са очевидно не работят съгласно закона. Но това се иска много по-голяма политическа мощ и политическа воля, която при един такъв крехък баланс на силите в парламента няма как да стане. Защо? Какво е толкова страшно? Еми, страшно е, защото трябва да режеш гордиеве възел. А пък винаги нарушаваш някои интереси. Защо 20 години нямаме електронна здравна книжка? За да се краде в здравната система, ясно. Защо не може да се затвори тази чешма? Защото винаги има... Тръгна да се намаляват университети. Има 50 университета с някои с 40 филиала. В една България, колкото сме... Само Мюнхенския университет има два пъти или три пъти повече студенти, колкото цяла България. Където има 50 университета. Защото идва депутата местния, идва някой друг велможа, ходи, ходатайства, как може, и тук трябва да имаме в Павликени, трябва да имаме университет. Не може без университет. Как може? И така е с болниците, така е с всичко. И затова нито университет са университети, нито болници са болници. Да. Сега, въпросът с политиката от страна на държавата за поощряването на едрия бизнес, вие сте казвали друг път, да се произвежда нещо с по-голяма добавена стойност, за да има смисъл всичко това, което се случва в нашата държава. Какво трябва да направят, да кажем, следващото правителство в тази посока? Първо, тая е много силна... Защото става дума за политика държавна. Съгласен съм, но тая е много силна дума, едрия бизнес. България почти няма на пръст броят тези, които занимават с едър бизнес. Те са по-големите международни компании. Защото компании като нашата, като нашите, са средни по западните стандарти. Само за България се водим големи, а ние сме, ако съм с тези обороти, с тези хора, в Германия съм средна фирма, не съм голяма фирма. Но България се води като голяма фирма и затова пък има два пъти по-голям проблем, защото за малките и средните има финансиране, европейски програми, за големите няма. А вие се водите... Аз се водя голям. Да. Така че много неща могат да се направят. Пак казвам, това е свързано с политическата воля. Трябва да има, да се събере достатъчно критична маса от политическа воля, за да се направи това нещо. Не може, когато е разпокъсан толкова парламента, да стане, да има единодушие по много от тези въпроси, които... И все пак какво трябва да се направи? Оф. Ако ви попита Бойко Борисов какво да направя, за да засиля икономиката, какво ще му кажете? Еми, ще му кажа, че и тези, които най-мощно се развиват добивните предприятия в България, да им каже, за 5 години и 10 няма да плащате данъци, но изградете заводи, които да преработвате медта, не да изнасяме и да внасяме после от Германия кабели, контакти, не знам какво си, такива изделия от мед. Нали? Да. Също нещо с производителите на зърно. Защо, ще кажа, ако изградите мощности за преработка на зърното в България, 3 години, 5 години няма да плащате данъци. Защото сега изнасяме зърното и внасяме от Турция, като почнеш от грис, спагети, ювка, фиде. Елементарно да си го правим в България. И какво, не може да няма мелници в България? Или не може да си построим такива заводи? Много е тъжно това нещо, защото добавената стойност е, изнасяме суровини. Ние сме суровинна държава, което е обидно за една европейска държава.
да работи като суровинен предатък на съседите си. Поради тази причина аз продължавам да работя върху това интегриране на производство на някакъв тип хартия, да не продавам суровина. Сега, стои един такъв въпрос последните една-две години, даже повече, откакто Цветан Василев е навън. Има ли вярно такова в твърдението на някой, че в България едрите бизнесмени се рекетират, прогонват, искат да ви вземат бизнеса? Аз, откакто е дошъл Бойко Борис на власт, не е дошъл някой да ми поиска една стотинка. Преди това се изреждаха всички. Тогава как си обяснявате твърденията на Васил Божков, на Бобокови? Не знам. Аз казвам за мене си. Не мога да кажа за другите. Вие познавате Бобокови? Познавам всички. Много свестни хора са. Да, свестни хора. Аз също съм ги виждала. Говорила съм с тях. Много сравнително скромни са, хора. Да. Работещи. Съвсем, моето мнение е съвсем позитивно за тях във всички отношения. Да. И какво се оказа изведнъж? Още не се оказа. Очакай да мине съда. Да. Да не раздаваме присъди преди да си е произнесъл съда. Ясно. А тази история с Васил Божков? Нямам отношение. Не мога да взема отношение. Наистина. Не знаете какво се случва? Всичко много добре знам, но знам отстрани като през медиите. Аз не съм сигурен, че не е нюанси, кое как е точно. Защото има политика в това. При всички положения има политика, но според мен за нещо аз му свалям шапка, защото съм аз така микроскопичен пред него като събирач на български работи. Той толкова... Имате преди неговата колекция. Неговата колекция, той ако не беше давал пари да я събере в България, ти ще да изтече навънка. Само за това трябва да му се свали шапка. По някакъв начин той действително запази тези уникални артефакти, но по някакъв друг начин той участва в иманярската схема. Значи иманярите не можеш да ги спреш. Ако не ги купиш ти, те ги изнася навънка. Там не можеш да ги спреш. Някои неща са ставали по негова поръчка. Какво значи поръчка? Ти да знаеш къде и какво му да извадиш, за да кажеш поръчка. Нали? Аз ви поръчам да ми дадете един фиш от тотото с шестица ми. Ви поръчвам. Това е също нещо с иманярството. Да знаеш къде ще, какво ще копнеш, какво ще излезе. Там да. Е. Да. Сега да говорим малко в по-глобален план. Тъй като вие сте кандидат-космонавт. Кандидат. Беше 2006 година. Припомнете какво се случи. Вие поискахте да сте от тези частни лица, които да летат в космоса. Да, платих си 2006 година да летат 2009 с американската програма Space Adventure. Не с тези другите, защото ми казах, че най-напред била. Но почнаха една след друга да имат неуспешни опити. Изгоряха пробни полети, екипажи, инженери изгоряха. И нито един от тези частните не успя до сега да, въпреки големите обещания, които всички дават и продават светло бъдеще и събират реални пари. Аз смятам. Това е измама ли или смятате, не, че би могло да се случи? Не, просто, просто мислиха, че по-лесно става тая работа. И както каза Георги Иванов. Когато сте близък. Да, съм много голям приятел, той вика брачет. Абе, тая работа не е сериозна, тая част на нашето беше държавно сериозна. Бе. Така че има нещо в това, което той ми каза и е прав. Просто всички подцениха, въпреки, че това не е свързано с излитане, свързване с Международната космическа станция, само се правят, качва се в околоземна орбита и се връщаш. Те са суборбитални. Не са орбитални полети. Поглеждаш отгоре за Земята. То фактически качва се над 110 км. Да. Нали, влизаш в космоса вече, влизаш там, където... Нали, лимитиран вече космоса, откъде започва и къде свършва. Ето можеш да разбереш има ли Бог. Ако... Можеш да го видиш как... Да, това е... Летирате. С Бога е както с те нашите учител, къде преподава, че Земята е плоска, както лекарите, които казват, че бе,
съмнително за ваксината. Се изказва, че като чуеш някой лекар, че говори антиваксърски, просто го задраскаш от тефтера, ако ти е познат. Значи разбираш колко е лекар. Същата работа. А вие бихте ли се вакцинирали? Всъщност сега имате антитела. Е, след мина 5-6 месец задължително. Това въобще не се обсъжда. Как може някой да обсъжда, ще се вакцинираме или не? Това само прост човек може да го помисли. А за Илон Мъск какво мислите? Сетих се аз преди 10-15 години, вакцинирах всички мои работници с ваксините против грип. Но така нямаше голям ентусиазъм. И аз даже пуснах заповед, че който не ще да се вакцинира, няма да му плащам болнични за грип. Който се вакцинира, ако отсъства по болест, нали, просто ги провокирах да ги накарам. Даже спомням един директор. Казвам, господин Дачев, как ще ги вакцинираме нашите работи? Те да не са животни. Неговата представа за ваксини е само как се вакцинира прасето или телето. Не? Просто нивото е страхотно. Така че такива подобни изказвания чуем от лекари, които са ме съществуват. 21 век. А за Илон Мъск какво мислите? За това, което той направи? Той взе готови екипи от НАСА и за ракетните му проекти са много добри. За кола не може да говори, той трябва да си мълчи, защото до сега нищо не е направил свързано с колата. Продаваш само обещания. Е как тези скъпи коли? И скъпи, защото има глупави хора, че ги купуват. Нищо не дават. Това първо не е кола. Вие разбирате от коли. Имате цяла колекция от коли. Не знам каква кола не съм карал и съм нямал. Пробвали ли сте на Мъск колите? Значи, нищо общо няма с кола. Първо, те, американците не са се научили да правят коли, а после да правят електрическа кола. За да правиш електрическа кола, трябва да правиш първо кола. Там всичко е картон, мукава, пластмаса. Един куфър, сложиш един акумулатор долу и се движи с него. Това не е кола. Сега ще видя, ако излезеш Сайбер, тоя джипката, ако излезеш, ще си купа една. Съм си обещал. Не, те е с по-голям пробег. Че тези супер коли, които той ги представя на една сцена. Такива... Всичко това ето прати. Не си прати неговата, даже в космоса изстреля едната Тесла. Така че той продава очаквания и събира така пари. Просто добър продавач е. Добре спекулира с мерака на хората, с очакването. Излиза, че космоса продава просто. Не. Той има два бизнеса. Нали? Един е космическия. Ето камчите. Когато пратиш колата в космоса... Значи той е за реклама. Това е някаква супер реклама. Значи той умее да прави реклама. Но това е супер скъпа реклама. Може да си я позволи, защото той прави пробни полет с неговите си ракети. Така иначе трябва да прави пробен полет. Нищо не му пречи да си качи старата кола. Нали? Това е. Той така иначе трябва да изстреля ракетата без товар, без нищо, без само за проба. Така че на него не му е струвало нищо. Просто пиара е всичко. Колко му помогна на него американското правителство? Достатъчно с решението си да спре да извади държавата от космическите изследвания, от ракетостроенето. Останаха хиляди хора без работа. Той ги взе готови колективи. Готови структуриране. Ги взе при него и те продължиха работа. Така, това че оговорено той не почва... ли беше? Не. Според мене не. Според мен не, но това е част от оптимизацията. Знаете, още по Рейганово време те даже изстреляни спътници в космоса, когато няма достатъчно ефективност от тяхното, защото имаше там в това време бяха над 10 000. Нали? Когато държавата не може да използва коефициента максимално на спътника, почка да приватизират спътници, още по времето на Рейган. И частни фирми купуваха и ги напълват със съдържание. Те така и така ли ще летат и още 200 години ще лети, 100 години ще лети. Но държавата не е добър ступанин, както се знае. А защо точно на него беше даден този бизнес? Не, той според мен имаше търк по въпроса. Просто той беше най-почеса ги там, където ги сърби. А възможно ли е да има някаква корупционна схема? Вече нищо не изключвам. Виждате в щатите, че всичко е възможно. Вече нищо не изключвам там. Възможно е. Просто цифрите са по-големи. Много повече нули има. Да. Сега, искам да ви попитам също и за ситуацията с индустрията, която беше изнасена в Китай,
Сега може би ще се върне обратно. Как гледате? Вие работите ли с Китай? Нищо няма да се върне от Китай. Нищо няма да се върне от Китай. Не. Всичко ще си остане там. Ще остане, разбира се. Чаках сега къде ми е. Там е остана маската, ще дам за пример. Да. Една маска Китай произвежда за 4 стотинки. Я продава в България. 4 стотинки. Тук нашите почнаха да произвеждат, като беше зора, 3 лева, 5 лева една маска. Това е колко? 10 пъти, 20 пъти, 50 пъти. Как ще конкурираш Китай, когато ти правиш някакво конъюнктурно производство, което е за месец-два, когато мини зора? Еми след това, кой ще купи маската за 3 лева, за 5 лева? Кой? Защото в България няма маски за 4 стотинки. Има. Аз си казвам, че Китай ни продава неограничено количество. Нали? Те динаха цените, естествено, като видяха, че тук ги продават по 3 лева, естествено, те почват да ги продават 50 стотинки или по 40 стотинки. Нали? Но преди това, преди събитията, ги продаваха по 4 стотинки. Те сините маски, които се продаваха в аптеките. Аптеките колко ги продаваха, не знам, по 10 или колко, но Китай пристигаха за 4 стотинки, с транспорта пристигаха тук. Нали? Така че, когато има истински пазар, то не става с... Сега в момента има политически, така, конюнктурата е такава, трябва да бъдем независими, трябва... Хубаво. И баба го знае, че трябва да се независим. Но като удариш сметката и видиш, че е два пъти по-скъпо, три пъти по-скъпо, отиваш пак, поръчваш на чичко чунг-мунг и пристига. Добре, в бъдеще как ще продължи това? Така ще продължи, както е сега. Лошо ли беше? Кото искаш, го има. Пазара не търпи празно пространство. В момента, който се появи някакъв вакуум, се замесва, на секундата се запълва. Това е когато истински пазар. Когато не е политически пазар. Когато трябва... това място е запазено. Тръп успя ли да промени нещо сериозно в това отношение? Нищо не успя. Какво успя? Той правеше отделни сделки, нямаше дългосрочна визия за това, както и с Китай, както и с Корея, както и с търговското споразумение. Нали, той създава едни много лоши начални условия, стреска ги, плаши ги, да подпише сделката, която е в краткосрочен план, той е печели, но дългосрочен губи. Нали? Тето заплаши неговите компании, тето почнаха да се изнасят от Южна Америка, от Китай, от само татъка, ще почна да се вършат полека-лека. Да. Въпрос на условия. Добре, новата администрация, която ще влезе в Съединените щати с Байден, какво смятате, че ще промени? Аз съм просто в икономиката. Представител на работската класа. Хич не ме интересуват какво правят. Аз гледам си тук нашите кочене да си оправя. Те си играят на войници там. Въобще не ме интересуват. Но все пак глобалните корпорации, това значи, което... Глобалните ще стават още по-глобални. Това е един обективен житейски закон. Това повтаря, илюстрира думите на Атанас Буров, които всички цитираме, че пари при пари отиват. Но никой не продължава. Изречението неговото е пари при пари отиват малкото при многото. Това е цялата мисъл на Атанас Буров. Всички казваме първата част от неговата сентенция. Това е един обективен закон. От две тела, винаги малкото, отива към по-голямото. Няма такъв случай, където голямото отива към по-малкото. Да, но все пак виждаме, че в последните години България почна да се заформя средна класа. Разбира се, защото се появиха фирми, които са бързи. Защото бизнеса не печели винаги големия, печели по-бързия, което си говорихме за пазара. Винаги по-бързия в бизнеса и в живота, той е с авантаж, той печели. И се появиха много малки фирми, много стартапи, които са позитивни, положителни и много хора почнаха да правят пари. То се вижда в потреблението. И в потребление се вижда в реал естейт, влоговете в банките, навсякъде се вижда. Факта, че ние такива неща са случвали в историята на света десетки пъти, с епидемии,
Но сега моето обяснение е, че хората забогатяха и почва да ги е страх за животица им. За това, което са направили. Вече ценят това, което са направили, защото в преди 100 години, 200, 300, 500, най-много да се загуби живота. Няма какво... Нали, има жито за 2 месеца още да изкара зимата или нещо такова. Нали, никой е нямал такова имане, каквото има сега. Всеки има по една-две къщи, няколко коли, нали, които стоят и се карат само високосна година или когато не вали дъжд. Но имат. Всеки има. И това имането кара хората да треперят за животеца повече и да се интересуват, са толкова така впити в него. Нека това не е чак толкова страшно. Все пак, когато си натрупал нещо, това е добре. Но има и много бедни хора все пак в България, като че ли се увеличава тази разлика? Има и много бедни, има и много, които не искат да работят, има и много измамници, има цяло съсловие с стотици хиляди, които живеят на социалните фондове, които живеят от измами, свързани с ТЕЛК, защото като влезе ни път в системата на социални грижи, там вече почва да дои едната цицка, втората цицка, третата цицка и така. Така че има организирана система. Това също се видя сега. Зацедене на социалните фондове. Да. Там също трябва достатъчно воля, за да се прекрати. Воля политическа. Защото един път аз поведнах на такова съвещание, просто и ти казах, господин Дачев, преекспонираш този въпрос. Ако преекспонираш, има цели села, които са страдат от една болест, защото има един доктор, който им дава, нали, в неговото направление ТЕЛК. Има такива слепи, които са, като им видиш къщи, по 4 метра са отпред, нали, цигански тартори, които се води, че ограничено слеп има 20% вижда. Той стои в кафенето, чете си вестника и му дреме на шалварите. Да. Така че всички го виждат. Това е най-страшното. Че напоследък България, както има повишена нетърпимост към тези неща, не се взимат мерки за тях. И това повишава общественото напрежение към несправедливостта. Към тази несправедливост. Защото се вижда. Добре, обаче все пак пенсионерите, знае се, че тези хора, които вече са работили при социализма, даже в много тежки производства, тогава имаше и нездравословни производства. Да. И сега са едва карат с по, ето вече от сега, 300 лева. Но и 300 лева са едно нищо. Там е, да си вземеш системата е несправедлива. Ние като търговска палата бяхме против дигането на минималната пенсия. А какъв е смисъл ти да работиш 15 или 20 години? Нямаш достатъчно за цяла пенсия. Но този, който не е работил нищо, да получава колкото тебе. Който един ден не е внасял една стотинка в фондовете на държавата. Е, все пак не могат да бъдат оставени хората да умрат. Съгласен съм. Но все пак трябва да има... защото се говори, ма този там певец има 320 лева. Еми, като видиш какво е внесъл в фондовете, получава толкова. Точка. Той е... Системата е такава. Давам ти, за да ми дадеш после, когато имам нужда. Не може ти да не ти давам нищо и да казвам, аз искам, защото имам нужда. Ема тези хора, дето са работили толкова... Комунизма, значи, про комунизма беше така. На всеки го според способностите, на всеки го според нуждите. Не, на всеки го според потребностите. Няма такова нещо. Трябва да бъде изкарано. Кой ще изкара това, което ти ще го получиш? При положение, че пенсионерите се увеличиха, работите намаляха. Вече работят са по-малко, отколкото пенсионерите. Да продължат да работят. Това е спасението. Аз да не съм спрял един ден. Това е. Трябва да се работи. Просто в България не се работи. Разбирам, че има несправедливости. Истина е това. Но трябват много задълбочени, сериозни мерки, които се правят от хора пешкин. Които не разбират от... Не, тук не говорим за разбиране. Аз пак казвам, че има кой да им каже. Няма как да го направят и да искат. И виждате сега,
Бе, България сме страшно нещо. Виждаш, искат да закриват някакъв дом за деца и юноши или за душевно болни. Стават, не щем да го закриваме търа-дъра. Искат някъде да откриват такъв дом. Стават и протестират. Не искаме да откриват такъв дом. Нито да. Всички протестират и при откриването, всички протестират и при закриването. Ай, кажи как се работят такива хора. Да, и Бойко Борисов трябва да им уедисва на всички. Хубаво, добре. Да. Нали? Казаха, че виждате какво нещо. И сега тръгват да ги затварят тези домове. Да, да, да. А в същото време, като тръгнаха да отварят, нали? Всички стела, така баба ми на времето, в тяхното село, тръгнали да правят жепелина да минава, протестират, ще срещат да спрат кокошките да снасят. И сега предкажи, метрово не минава жепелини, яд ги е, ма толкова ми била къла. Като са ми казали, бе, тук да мине жепелини. Не, ще спрат кокошките да снасят. Някой казал там от опозиционната партия. Опозиционерите, те това... Да, свършат, това е типично българско мислене. Много. Но кажете, сега сме на финала просто с няколко изречения. От тук нататък как виждате съвземането на икономиката на България, да кажем, поне до края на 2021? Значи, то може да бъде само когато е естествено. Става от само себе, то не става с... няма декрет, който може да ме накара да работя или да промени международния пазар или конюнктура или да отвори туризма. Това е тези световни процеси. Ние сме част от тези световни процеси. Просто тези фалиралите бизнеси. Живота е така. Се пренасочват към друго. Живота е така, то е неизбежно. Значи има голяма част от нещата, които са толкова са били. Те са както болниците. Те са имитирали, че са правили бизнес. Нали, ако са истински предприемачи, не може за една година да ти умре бизнес. Не може. Е, много хора са от ден за ден работят. Ма това не е бизнес. Месец на месец. Това не е бизнес. Когато ти изкарваш 5 лева и ги прибереш в джоба си и нямаш оборотни пари или вземиш кредит и пък си купиш една кола, която нали, изкарваш 10 лева, пък си купиш кола за 50, естествено, че няма как да стане. Естествено, те са естествени, нормални житейски закони, които вържат навсякъде. Добре, това, което виждате, че може би ще се поотвори. Има ли някаква прогноза за себе си? Каква прогноза правите? Аз ако мислех, че няма да се оправи, аз да съм затворил отдавна. Аз съм непоправим оптимист. Затова продължавам да си мисля, че нещата се оправят. Затова продължавам да развивам проекти. Те първа тая година ще има се чува кои чудеса ще правим и така. Добре. Тогава ще ви поканя отново да разкажете за тези чудеса. Дай Боже да стигнем до там. Благодаря много за този разговор. И аз благодаря за поканата. Благодаря и на вас, че бяхте с нас тази вечер. Останете с програмата на телевизия България 24.